Μάλιστα. Κυρία Πρισσίλα, πράγμα.
Ега, колеги, тук са постоянно да се обичай. Постоянно да се обичай. Майката ще захранила на семейство, но се спита и много станахме с пожелание, колко не станахме да по-късне стане живота на малко семейство. Амин! Искам да ме чувстваш.
Ca și mori, și pari, trebuie să-mi acasă și-o la mine. Nu știu că
Thank you.
про сега. Заедно с други, с малко семейство, с едините, с обранаците. Колеги! Yeah.
Yeah.
Ти са твои уста.
Mesmo.